Здравейте! В това видео ще ви покажа как можете да си направите нови сегменти в Google Analytics. Като преди да започна създаването на няколко сегмента, да разясня каква всъщност е идеята на тези сегменти. През сегментите мислете за тях като за филтри, макар че е неправилно, но да приемем, че сте незапознати с Analytics и за първ път решавате да го ползвате. Мислете за тях като за филтри. Филтри, чрез които вие можете да изведете, да речем, потребители или сесии или други данни, които са важни за вас по определен начин. И сега нека си създадем един сегмент. Това е Разбери инфо. Ето това е сайта, за който сега ще си направим един тестов сегмент. Оп, явно тук сега забелязах проблем с картинката, някой път ще я оправя, някой ден. Така, кликваме върху добавяне на нов сегмент и създаваме нов сегмент. Сега, какво искаме да направим? Да изведем всички хора, които са на възраст 18-24 и са мъже. Мъже. Запазваме този сегмент. Така, добре. Сега искаме да ги сравним с друг сегмент. Ще сложа период от време 30 дни назад. Така, добре. Нека се направи втори сегмент, който да бъде 25-34, пак мъже. Така, добре. Можем да видим, че тази втората аудитория 25-34 е значително по-голяма. Да продължим. Нататък искам да ги сравня с, например, жени във възрастовата група 18-24. Жени. И още една аудитория да си направим. 34 жени. Така. Аз на предишното не знам дали цъкнах жени сега, като се замисля. Така. Добре, само ще върна назад, за да проверя какво точно съм сложил. Да, не съм кликнал жени, така. Така. Добре, и вижте сега какъв интересен изглед се получава. Можем да си сравняваме тези аудитории. Така. От този тренд се вижда, че жените и в двете възрастови групи. Не, всъщност в първата възрастова група са повече като бройка. Във втората, 25-34, мъжете проявяват интерес. Това според мен се дължи на начина, по който съдържанието е структурирано в Разбери инфо. Има и доста специализирано съдържание. Така, сега нека си направим някакъв по-интересен сегмент. За целта ще махна ето тези сегашните сегменти. Така. Оп. Всички потребители. Така. Какъв сегмент да си направим? Хайде нещо по-любопитно. Искаме да разберем колко от хората ползват. Какво ползват? Не, колко хората са от. Нещо по-интересно искам. Добре, операционна система, примерно. Колко от хората ползват Windows? XP не знам дали има. XP не знам коя версия се води.
ако е до 7, примерно. Добре, така. Потребители на Windows 7 влезли, ето да съчетаем, влезли през Firefox. Firefox, добре. До тук са 89 потребители. Така. На възраст 25-34. Сега да ми извежда нещо в момента. Добре, да го махнем това. Само мъже да видим колко са. 18 потребители. Турски език в браузъра. Да видим какво ще стане. Не, нямаме. Добре, имаме ли с английски език в браузъра? Нямаме. Или по-скоро нямаме данни с български език в браузъра. Просто аудиторията става прекалено малко и тук не може да изведе в момента някакви значими данни. Затова ще махна и това нещо. Така. Добре, сега искаме да сравним това нещо с Windows 7 потребители през Chrome. Така. Технологии. Операционна система Windows 7 Хромчо. Така. Така. Доста повече са потребителите на Chrome. Добре, да сравним. Да сравним и с Internet Explorer. Любопитно ми е колко хора го ползват. Или Edge. Windows 7 през IE. Да, да видим какво става тук. Internet Explorer е доста стар браузър, явно има още хора, които го ползват, но те намаляват. Те намаляват значително. Проценти 24 от трафика. Добре, ами ако искаме да направим нещо друго, да си изведем, да си направим едно сравнение на браузърите. Макар че, всъщност, знаете ли, за някои от нещата не е необходимо да си правим сегменти, тъй като ето тук в технологии, имаме специален раздел в Analytics аудитория, технологии, можем да си направим съответното сравнение. Да ви дам един практически пример. Искаме да направим някаква функционалност специално за, примерно, за кой браузър? За Safari. Safari да речем, и искаме размишляваме дали има смисъл това нещо да се направи, дали има достатъчно потребители, които влизат. И влизаме в тази секция, виждаме, че има 14% тук и 70% на водещия браузър. Лично аз бих направил някакво улеснение за потребителите, ползващи водещия браузър. А впрочем, това е много важно и за разработчиците, тъй като могат да видят реалната статистика и горе-долу тя е представителна за България. Нека да върнем през цялата 2018 година, ето от 1 януари до 1, от 1 януари 2018 до 1 2019. Така. Впрочем, тук можете да видите и сезонност на това нещо. Сега. Така, вижда се ясният тренд всъщност. Даже думата не е и тренд. Вижда се, че Google Chrome има смазващо предимство. За целия период Safari на второ място с 13%, Firefox с 7.21% и Samsung Internet от някакъв браузър.
Ето това искам да видя как върви в последните месеци. 69 и 67, 13, 7 и 21. Добре, да намалим малко периода и да видим. Да видим за от март месец. Какво става? Така. Дело на Firefox леко е паднал. Добре. Да видим в последната половин година какво става. Отново Firefox е спаднал пазарен дял. Да видим отново. Да. Може да се види ясната тенденция, че Firefox губи позиции. Така. Ето тук също се вижда. Като цяло, браузерите с водещи позиции в момента са Chrome и Safari. Ако ти е на Safari, да видя кои версии са най-ползваните, ето тези. 12-та версия на Safari. Тук имаме данни за потребителите. Можем да видим кои от тях са изпълнили целите, които сме си поставили. Нито един не е изпълнил поставената цел, която в случая е регистрация. Но важна оговорка, тая цел беше направена съвсем скоро, така че тя не е въобще актуална за целия период. Можем да видим много други интересни неща, свързани с прежите. Можем да видим кои са водещите доставчици, какво е положението, кой какъв пазарен дял има. Да видим тренда какъв е, че ми стана любопитно сега. Така. Така за целия период. Горе-долу. Това е положението. БТК има повечето позиция по устройства. По устройства можем да видим кои са моделите устройства с най-силни позиции. Ето това са. Това са от устройствата. Ако отидем лош преглед, можем да видим съотношението между мобилни устройства. Към 60% отива то на столни и таблети. Сега искам да покажа нещо интересно. Това е за целия период усреднена статистика. 1 януари 2018, 1 януари 2019. Я пак да скъсим периода. Хайде, така. Скъсяваме периода. Вижте съотношението как се променя. Тук 58, 38, 3. 59, 37, 3. Мобилните устройства вдигат пазарен дял. Така. Я да видим още. Последното полугодие. Така, мобилните устройства взимат още повече дял. Вижте какво става. 61, почти 60, без малко 61%. Добре, 60%, 35%, 3%. Да видим още по-напред какво е положението. Мобилните устройства дърпат отново с 62% пазарен дял. Вижте престоя на мобилните потребители в сайтовете. Минути 16, минута 32, минута и 30. Я да видим. Така. 62%, 34%, 3,16%. Да видим по-скорошния период. Да, тук настойните машини леко са възстановили позициите си. Мобилните устройства са като цяло с нестабилни позиции. Таблетите имат така значително по-малки позиции. Общо взето данните са супер интересни. Така
че надявам се това видео да ви е било полезно и интересно, освен че се научихме как да създаваме простички сегменти. Макар че мога да спра доста сложни неща с тях и някой път ще направя специално видео за целта. Надявам се, че ви бяха интересни и трендовете, които се виждат за промяна на пазарен дял като цяло на устройствата. И ви благодаря за времето и вниманието и до нови срещи!